Снимам. Добре, се видиме, долу си обмениме. Пред мен. И да ме гледаш напред всичко, което си иска от тебе, като ти кажа да се натичаш на това склона. Добре. За всичка сила? Да, колкото може. Нещо не ми харесва как кривото се изпълва. И ти кажа ясно, спри, спираш на място. Добре. Снима ли камерата? Снима. Добре, след като излетиме, само ще си пъхнеш ръцете тук отвътре, за да ти е по-удобно. Тук? Не, ето така под тези колани да ти влезне. Добре. Окей, сега ги изкарам.
даже 900, че отдолу 5. Thank you.
Очаквах да е по-студено, но то всъщност си е... Не, то от вятъра, от скоростта, да се усеща този вятър. Така да.
Окей. Okay. Как е, доволен ли си? Супер. Лепки, горе беше рок-н-рол малко, а? Да, бе, да. На излитането. Ама след това си стана спокойно. След това е спокойно, горе да капитате. Явно минаваше точно някаква термика, защото и на гаврове са кривото му. Другият си излетя, окей. Okay.